Здравейте! Аз съм доктор Неделя Щонова. Знаете ли, че само на час и половина разстояние от столицата се намира една от най-модерните и високотехнологични болници на Балканите? И въпреки, че е нова, тя разполага с 19 отделения и клиники. Това е най-голямата частна инвестиция в българското здравеопазване, която е правена за изминалите 25 години. Ценното на този свръхмодерен медицински комплекс е, че всичко е локализирано на едно място – диагностика, терапия, диспансеризация и профилактика. Тръгваме към знаковия за България град Панагюрище, където освен световно известното панагюрско златно съкровище, се намира и новото съкровище – Унихоспитал. Ето ни на територията на многопрофилна болница за активно лечение Панагюрище или кратичко казано Унихоспитал. Добре дошли!